Около 300 лева ще струва подготовката на един русенски първокласник. Сумата включва закупуването на униформа, учебници, помагала, раница, учебни консумативи и прочие. Като прибавим цветята и почерпката след началото на първия учебен ден, за да е сладък живота на детето в училище, сумата нараства с още 50 лева. За семейство Симеонови приготовленията за първия учебен ден на дъщеря им са започнали отдавна, като все още има консумативи, които предстоят да бъдат закупени. Ами обясняваме, че от тук нататък започва вече нов живот. Прави крачка в живота напред. Че училището е прозорец към света и това, което ще научи там, е за нейно добро. Първокласниците да лягат не по-късно от 21 часа, за да получат необходимата им доза сън за възстановяване и растеж. Такава препоръка ще бъде записана в новия наръчник за родители на първолаци, който ще бъде представен официално до началото на учебната година. Помагалото е разработено от Асоциация родители и от Образователното министерство. Ние специално си лягаме много раничко и успяваме сутрин да ставаме без проблем. Но раницата, наистина, и аз чувам, че е доста тежка и малко ме притеснява и явно ще се носи от този, който я придружава. 35 000 наръчника за първокласници ще бъдат раздадени на родителите на най-малките ученици. За целта обаче майки и татковци трябва да заявят желание да получат помагалото. Заявката се изпраща по имейл до Асоциация родители. 63 966 деца се очаква да прекрачат прага на българското училище на 15 септември. Малката Габриела е сред 1797-те първокласници, които ще прекрачат училищния праг в област Русе за учебната 2014-2015 година. Представям си го, че ще бъде хубаво в първи клас и за нататъка. Ще ти липсва ли детската градина? Да, ще ми липсва. Педагозите съветват родителите да обръщат повече внимание на мълчуганите, за да се осъществи бързата адаптация на децата в учебната среда. И най-важното – да разговарят по-често с тях, за да знаят какво вълнува или тревожи най-малките ученици.